Вие знаете ли как се посреща президент? Еми... То си има условия, бе, миличък. Да, условия. Ела тука. Добре, тук съм. Червен килим имате ли? Не, нямате. има звезден. Сакото ли да си постеля? Не, моля ви, сакън, не дейте. То на звезди, звезден килим. А звезди посред бял ден искаш ли да видиш? Вуала. В гримьорната как е? Добре, имаме баня, туалетна, с туалетна хартия, сапун за ръцете, за минерална вода. Минерална вода, обикновенна. Не е обикновена, студена, хубава. Ау, президентът, ако не е от Арктика не пие, трябва да е от разтопен ледник вода от Арктика. Боровинки имате ли? Боровинки? Не Да. знам. Боровинки от Перу. Южен склон. Южен. Да, бадем от Килиманджаро. Имате ли? Нямате. Бадем. Трюфел от Везувий. Имате ли? Нямате. Нали? Нямам. Ма ще намеря. Хайвер от морско конче. Не, млеко имам от морско конче. О, Джизус, ясно. Ама, супер от нас го зареждат, аз съм окей, в Лоза не живеем. Млъкни. Точки за снайперисти. Имате ли? Стига глупости, моля ви се, има хора тук, какви снайперисти, кого ще точват и такова. Ще целят, кого? Тебе, бе, миличък. Що? По-застрелян водещ не съм виждала.